Исус казва тук: аз съм лозата, вие сте пръчките. Кажи: аз съм лозата, вие сте пръчките. Кой е лозята? Кои са пръчките? Лозята е Христос, пръчките сме ние. Нали така? Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод. Кажи: много плод. Защото отделени от мене не може да сторите нищо. Всеки вярващ желае да вижда Божието действие около себе си. Нали така? Искаме да виждаме Божието движение в живота ни, в молитвите ни, в финансите ни, в здравето ни. Ние се молиме всеки ден. Искаме Бог в живота ни. Не ли е така? Всеки вярващ желае да вижда Божието действие около себе си. Спасени хора, променени семейства, изцелени взаимоотношения, съживление в църквата. Не ли е така? Когато се молиш, ти не се молиш само за себе си, ти се молиш за жената ти, за децата ти, за хората, които обичаш. Нали така? Но Божият принцип е ясен. Кажи: Бог има принципи. Кажи още веднъж: Бог има принципи. Той първо работи с човек, след това чрез човека. Колко от вас искате Бог да работи, да ви използва за навънка, да ви използва, да ви употребява за някой човек? Преди Бог да те използва за някой друг човек, Той иска първо да работи първо с тебе. Той първо работи с мене, кажи: с мене, след това с другите чрез мене. Как може да бъдеш мил с някой друг, обаче да нямаш добри взаимоотношения с Бога? Може ли да бъдеш благ с някой друг човек, да нямаш добри взаимоотношения с Бога? Първо взаимоотношения правилни с Бога, след това с хората. Често пъти се опитваме да служиме на някой, не оставяме Бог да служи на нас. Често пъти искаме да послужиме, не е лошо, трябва да послужиме на някой. Но ако не оставиме Бог да послужи първо на нас, не можем да послужим на някой друг. Всеки път, когато си карал Господ да промени някого, Той иска да промени първо тебе. Промяната винаги започва от нас, не от Него, не от нея. Първо започва от мен. Кажи: промяната започва от мен. Кажи още веднъж: промяната започва първо от мен. Той първо работи с човека, след това чрез човека. Кажи: Той първо работи с мен, след това чрез мен. Бог ще докосне твоите близки до толкова, колкото е докоснал тебе. Когато Той преобразява нас, чрез нас достига и хората около нас. Когато Бог е променил нас, Той ще може да промени и чрез тебе и друг човек. Промяната започва, кажи, първо от мене. Така че когато оправяте молитви към Бога, кажи: Господи, промени първо мене. Аз се нуждая първо от промяна. Често пъти искаме промяна в другия, но не и в нас. Защото в нашите очи ние изглеждаме добре. Той зле, тя зле, той зле, оня зле. Често пъти искаме Бог да ни употреби, без да оставиме Бог да ни промени. Искаме да бъдем употребени, но не и променени. Проблемът е не там дали Бог ще те употреби, проблемът е там, че не оставяш Бог да те променя. Не е проблемът в това дали Бог ще те употреби, проблемът е в това доколко му позволяваш да те променя, защото доколкото му позволяваш да те променя, до толкова Бог ще те използва. Бог използва онези, които му се покоряват, позволяват да променя живота ти. Преди Бог да те изпрати, Той първо иска да те очисти. Защото в тебе, ако има горчивина, която Бог не е премахнал, ти ще предадеш горчивина. Преди Бог да те изпрати някъде, Той иска да те промени, иска да те изцели. Изцелените може да изцеляват. Променените може да променят. Благословените може да благославят. Хора, които не оставят Бог да променя живота ти, не може да стигнат надалеч. Библията казва, че ако слепец води слепец, ако Бог не изцели очите ти, ако Бог не изцели сърцето ти, с какво ще бъдеш полезен на някой друг? С какво можеш да му повлияеш? Бог работи с хора. Кажи: Бог работи с хора. Само хора, които му позволяват да работи Той с тях. Най-голямото свидетелство не е това, което знаем, а това, което Бог е извършил в живота ни.
Много може да знаем, много може да проповядваме, много може да говорим, но най-доброто свидетелство е да кажем какво Бог е направил в живота ти. Какво Бог е докоснал, какво Бог е променил. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава плод. Преди плодът идва пребъдването. Исус не ни призовава първо да произвеждаме плодове, а да пребъдваме в Него. Исус не ни призова първо да даваме плодове, а първо да пребъдваме в Него. Който пребъдва в мене, тогава ще давам много плод. Ако искаш плод, пребъдвай в Бога. Плодът не е усилие на човека, а резултат от близостта ти в Бога. Исус не ни призовава първо да произвеждаме плод, а да пребъдвам в Него. Плодът не е усилие на човека, а той е резултат от това колко стоиш в Бога. Отиват при лидерите си и искат да правят неща, да се доказват, че те са добре, че се променят. Не е нужно да кажеш на твоя пастор, на твоя лидер, че си променен. Когато ти си близо в Бога, твоят лидер, той ще го види. Някои опитват да бъдат близки до пастора ти си, обаче далече от Бога.